Въпрашка! Какво правим? Крадем суда правим, Радко. Абе как ще крадеш на моя територия, бе? Тебе, кой те праща? Дом Пеци. О, Дом Пеци, ти негов пратеник, значи. А той що ли се обажда, бе? Има ми да пари. Не може, братко, закъсал го е много лъжиство, ама не може си плати. Тук много медна тел, бе. Колко плащате на портиера да ви пуска да крадете, бе, братко? Пратенико! Тук всички крадеме безплатно! Безплатно ли? Това е невъзможно! Невъзможно ли? Това е... нежена цел! Всички крадат. Ще ви издухам всичките!